Здравейте! На 30 май отбелязваме Световния ден за борба с множествената склероза. Целта на този ден е да повишим информираността както на засегнатите от това заболяване пациенти, така и на техните близки, на техните семейства и изобщо на цялото общество. Множествената склероза е автоимунно заболяване с генетична предразположеност, което в комбинация с фактори на околната среда довежда до цяла каскада от имунни отговори и нарушаване на кръвно-мозъчната бариера. В резултат настъпват възпалителни демиелинизиращи процеси в бялото мозъчно вещество, в централната нервна система, с участието на Т и Б лимфоцитите, с участието на макрофагите и се нарушава провеждането на импулсите в централната нервна система, което пък клинично се изявява с някаква форма на неврологичен дефицит. За да бъдем съпричастни с тази международна инициатива, сме поканили в нашото студио водещи експерти в тази област за България. Академик професор Иван Миланов, той е изпълнителен директор на Университетска болница за активно лечение по неврология и психиатрия Свети Наум София. Здравейте! Здравейте! При нас също е и доцент Соня Иванова. Тя е завеждащ клиниката по нервни болести за двигателни нарушения към Университетската болница за активно лечение по неврология и психиатрия Свети Наум София. Здравейте, доцент Иванова. Здравейте. Можем ли да кажем, че има някакъв ръст в заболеваемостта от множествена склероза? Като направим преглед на епидемиологичните данни, какво показват те? Заболеваемостта расте навсякъде, в цял свят. Първите данни за заболяемост, които аз лично съм публикувал преди, станаха може би 20 години, са за 40 пациента на 120. Това е болестно, всъщност, извинявам се. Болестността е малко по-различен показател от заболеваемостта. Сега говорим за 120 на 100 хиляди. Заболеваемостта означава колко пациента са се разболели за годината, а болестността е колко пациента имаме болни. Нали? Тя е съвкупност от тези, които са разболели през миналите години. Уточнявам го, защото нали, все пак има разлика между тези два термина. На какво се дължи това? Дължи се на по-добрата диагностика. Нито има епидемия, нито има пандемия. Просто в цял свят тези данни нараснаха изключително много, защото сега с магнитния резонанс може да се постави много бързо и много лесно диагноз. И второ, болестността се определя и от живия брой пациенти. Т.е. пациентите живеят по-дълго. Нали, колкото повече живи пациенти имаме, толкова повече болестността е по-голяма. Искате ли нещо? Да, абсолютно се присъединявам към вече казаното. Нямам какво да добавя, освен че може би хората са вече по-информирани и по-рано си обръщат внимание на някои симптоми, не си ги обясняват така леконравно, както е било досега, с преумора, с високо или ниско кръвно налягане. А ние знаем, че това е заболяване с много дълъг предклиничен стадий. И наистина, ако разпитаме нашите пациенти, се оказва така, че те са имали дори клинични изяви месеци и години преди това, но бързо преходни и са останали без съответното внимание. Казвате, че има ръст. Има ли някаква промяна във виждането за причините, защо възниква този процес на демиелинизация, което съответно да се отрази на избора на терапия? Тъй като това е генетично заболяване, което по-скоро имаме генетична предразположеност и среща с неблагоприятни фактори на околната среда, аз няма как да извадя пряка връзка между причина за повишаване на броя болни от към наличието на странични или рискови фактори. Но все пак автоимунните заболявания знаем, че не са напълно изяснени и за това бих спекулирала, ако посоча конкретна причина. Да, има нещо, което отключва. Ние знаем всички, че има нещо. Не може да го намерим какво е това. Обаче пък хубавото е, че знаеме после какво се случва. След като веднъж се запусне тази реакция и нашите лекарства всъщност са насочени към това, което се случва после. Да.
Винаги говорим колко важно е да улавяме болестта в ранните стадии, защото това спестява куп усложнения после по клиничния сценарий на болестта. Тогава казахте, че има дълъг период с такава неспецифична симптоматика. И все пак, кои биха били тези финните, неспецифични или пък по-специфични симптоми, които правят намек, че някакъв процес на демиелинизация е в ход някъде? По-скоро бихме казали, че има типични ЗМС симптоми и нетипични. Преди години, в началото и на моята кариера, не можеше да се говори за МС и за когниция, за МС и за някакви други нарушения. Сега знаем, че това е част от клиничната картина, но по-скоро поставянето на диагнозата е свързано с конкретен, специфичен не, но типичен симптом или синдром, който може да е във връзка с демиелинизацията при множествена склероза. Не всеки, който изпитва умора, трябва да отива да търси такава диагноза. В никакъв случай. По-скоро началото на болестта е свързана с нарушение на зрителния анализатор, например нарушено цветоусещане или замъгление на зрението на едното око, било то цялостно или във връзка с определено петно, така наречения скотом. Някои други нарушения също, болка при движение на очната ябълка. Също двигателни нарушения са много чести. Те могат да са слабост на крайниците, нарушения в координацията, стволови синдроми. Че първите симптоми, както знаеш добре, са много краткотрайни. Получава човек тази вечер преди лягане, получава някакво нарушение на зрението. Дали ще е двойно виждане, дали ще е нещо друго. Типичната реакция на българина бе да изчакаме да видим до утре какво ще стане. То му минава. Защото така минават първите симптоми. Нали? И всъщност това е, което заблуждава. Ама има и другата страна. Някои пациенти, някои хора ги треса хипохондрици. Например, Ралица, продуцентката ни на предаването, която толкова ви е слушала и какво ли не, тя казва, Нелче, изтръпва ми ръката. Нещо ми е замъглено зрението. Дали не развиваме МС? Ето. Това е опасността, когато се коментира много едно заболяване. Това е така наречената болест на студента по медицина втори курс, който в момента, в който започне да изучава болестите, се разболява от всичките болести. Това е известен факт. Но да кажем, при студентите това преминава, но ако пациентът е хипохондрик, това си му остава за цял живот и това е проблем, разбира се. Е другия проблем. Вашите впечатления, вашите наблюдения, какво показват? Когато един пациент чуе тази диагноза, как реагират хората, те, близките им, как я понасят? То всеки човек има различно ниво на стрес, устойчивост, нали, тип личност, но все пак... Това беше моят отговор. Всеки пациент със своите характеристики понася една диагноза. Някои се втурват да четат или да разпитват, други разчитат на специалиста. Но така или иначе всеки минава своите фази на приемането на хроничната болест, защото множествената склероза е хронична болест. Затова правим и профилактиката на болестта, след като вече сме сигурни, че се касае за тази болест. А повечето пациенти, разбира се, преживяват оплахата. Повечето точно тази болест ги плаши. Сега защо, нали, те понякога в обществото има натрупани едни стигми, които не винаги е ясно откъде са натрупали, но тази диагноза ги плаши много. И освен тези, които приемат, както каза доцент Иванова, има едни други, които напълно отхвърлят и не желаят да се лекуват. И едни трети, които приемат, но решават да се лекуват с алтернативни методи. Нали? Има и какво мислите за тези? Защото и в предаването много пъти ни пишат. Не мога да мисля нищо за неща, които не са доказани от медицината. Ние сме представители на класическата медицина, така че практикуваме медицина с доказателства. Това говорим. Но иначе всеки човек за каквото вярва стига да не му вреди, като туризъм или някакви биолечения, които ние не познаваме достатъчно добре, най-вероятно не можем да го изключим. Ето може да допринася нещо, но не бива да отречеш медикаментите, за да тръгнеш само на алтернативните методи. Като говорим за начина, по който реагират хората, наскоро гледах едно интервю на Опра Уинфри, която споделя историята на човек, който работи в нейния екип.
Монте Уилямс, който когато е на 43 години му поставят диагнозата рецидивиращо ремитентна множествена склероза. И той казва така: имах чувството, че една тухла ме удари по главата. На мен ми прозвуча като смъртна присъда. Започнах да чета. И казва: основният ми страх, знаете ли какъв беше? Не дали ще имам достъп до ефективната терапия. Да си болен се асоциира с слабост. И аз не исках да кажа, защото се страхувах, че работодателя ми ще помисли, че съм негоден, некачествен и ще ме уволни. Тоест, можем ли да направим така екстраполация, тази стигма, факт ли е тук, че хората не споделят от страх да не бъдат уволнени, да не загубят работата си? Абсолютно. Значи, първо, много хора, които не са достатъчно запознати в обществото, бъркат множествена склероза с склероза. Това е точно така. Както едно време, нали, се говореше, той го хванала склероза, той не го хванала. Нали, сега отдавна вече не използваме този термин склероза, но много хора в съзнанието ми залегнало това и те го пъркат. Да. И като каже множествена склероза, той си мисли за онази другата склероза, с която ще му наруши сериозно когницията и така нататък. От една страна, от друга страна, ако говорим за работодатели, никой работодател не му си иска работниците му да са болни. Нали? Естествено е, че това може да не се отрази много благоприятно на въпросния пациент, ако няма съответната защита. Слава Богу, мисля, че в съвременното общество има достатъчно защити за болните хора. Аз смятам, че пациентите се страхуват и от двигателната инвалидизация, защото това е болест на младите хора с риск от двигателна инвалидизация. Не по-малко проблемно е, примерно, млад човек да има инконтиненция, например. Това би нарушило социалния му живот, но в съзнанието на пациента за млад човек двигателната невъзможност, според мен, ги плаши най-вече. Това ли е генезата на най-големите им страхове? Това ли са по ваше наблюдение най-големите страхове? Млад човек да има нужда от придружител, caregiver за ежедневието, наистина е проблем според мен и според моите пациенти. Може би защото понякога, нали, казваме, ние не си даваме сметка колко неща са ни спестени, колко сериозни неща и разбираме ли колко усилия трябва да направи един пациент с множествена склероза, за да изкачи стълби или за да свърши съвсем елементарни действия. Здравият човек трудно може да си ги представи тези неща, нали? Но аз най-тъжното нещо, което съм видяла във връзка с пациента с множествена склероза е точно по-младия, но по-инвалидизирания човек да бъде обслужен от много възрастните си грохнали родители. Това наистина е тъжно, ако се стигне до там. Но слава Богу, че е по-рядко вече и по-отложено, евентуално. И по-отложено, имаме такъв сценарий. Имаме такъв сценарий. Със съвременното лечение се отлагат много тези неща. На времето за няколко години се инвалидизираха пациентите. И двамата казвате, че това е едно заболяване с хроничен ход. В момента, нали, в медицината властва тая концепция, че идеята на едно хронично заболяване е човек и близките да намерят начин да го навигират, да го управляваш добре. Т.е. да управляваш по правилния начин хода на болестта. И може би предвид и слогана на компания Novartis по повод Международния ден за МС, малките стъпчици, големите предизвикателства. Нека някакси да дадем кураж на всички, които ни гледат, че ако човек се научи да овладява малките стъпчици, малките крачки, може да си постави много по-големи цели, както се казва, нали, мечтите, затова са по-големи от нас, да може да растем в тях. И изкуството на малките стъпки е голяма работа. Просто да дадем кураж на хората, че да овладяват мъничките неща, без да се отчаиват. Наистина съвремието в нашия век имаме много терапевтични възможности. И тъй като мотивираме пациентите да се профилактират максимално бързо, за да спестим, да отложим тази инвалидизация, мога да кажа, че все още е нелечимо това заболяване, но доста добър процент контролируемо. Т.е. можем да контролираме до някъде хода на болестта и съответно да им дадем качество на живот. Идеята е да удължим периода на ремисията, по-дълго пациент да нямат атака, да няма рецидив, да няма заболяване, да няма признаци на активност. Наскоро четах по отношение на ХИВ, че това вече се смята за едно хронично заболяване, с което пациентите, продължителността им на живот се доближава до тази на здравите хора. Ами, сега и тук горе-долу натам вървиме в множествената склероза. Не сме стигнали още точно това нещо, защото накрая те се инвалидизират, но 11 медикамента, в момента в света повече от 11 медикамента. Всяка година излиза поне един нов медикамент.
новите медикаменти, всеки от тях е базиран на различна терапевтична стратегия. Аз съм напълно убеден, че до 5 години, примерно, нашите възможности ще станат още по-големи. И ако, примерно, сега говорим за едни 15 години безпроблемен живот, без никаква инвалидизация, хоризонта, средно, нали, защото то е плюс-минус, то след 5 години може би ще говорим за доста повече. Така че вървиме натам. Звучи реалистично, оптимистично. Да, хоризонт от 15-20 години. Ами мисля, че натам вървиме, не е ли така? Да. Важно е да погледнем стратегически вече с пациентите, защото имаме на разположение доста възможности. И наистина по-скоро да разпределим как да им ги предложим в хода на техния живот спрямо активността на болестта. Ами когато имахме едно лекарство, беше много лесно. Точно. И разчитахме на индивидуалния ефект. Но сега вече 3 са за 11. Можем 13, да оптимизираме. Аз обичам да казвам на пациента, че аз предлагам агресивно лечение, ако болестта е агресивна. Ако болестта е тоест терапията следва клиничния, тя покрива клиничния ход. В България сме възприели такава тенденция за лечение. Без излишна агресия, ако клиниката не си го изисква. Това е въпроси на достъп. Да, въпроси на достъп. Но ние натрупахме опит и вече поне не сме предпазливи в това да предложим по-добрия вариант на всеки пациент спрямо неговия ход на болестта. То заради това екстемпоре се решава въпрос. Като видиш, че пациента не му върви добре лечението, минаваш на по-силни медикаменти. Титрираш терапията. Затова контрола върху хода на болестта е още от самото начало, когато пациентите дори напълно се подобряват след някакъв пристъп, е важен. И доверието с лекаря за по-нататъчната стратегическа стъпка, какво да се избере, остава ли на същото, кога е необходима смяната. Така че комуникацията между пациента и лекаря е важен. Точно това си мислих. Колко важно е да се обгрижва правилно тази ос, доверието лекар-пациент, защото понякога се поразкъсва тая ос. Винаги е възможно. Винаги е възможно. Като говорим за управление на, казах, тази група с добрия светлия пример, да кажем 3 фактора, които най-често са тригер, които провокират пристъпа, които хората могат да профилактират, да избягват. Като ги почнем от топлина или каквото и да е. Кои са 3-4-5 тригера, които предизвикват пристъп? Тук е доста спекулативно да говорим, но да кажем избягването на инфекции. Обикновени вирусни инфекции могат да провокират пристъп. И ние казваме на пациента да стои в златната среда, но всъщност не знаем кой ще е провокиращ фактор за неговия имунитет. Така че това с топлината, по-скоро могат тези пациенти да отиват на слънце. Не е най-голямата жега. Слънцето е полезно за всяко живо същество, както и за тях. Идеята е да избягват крайностите, много високите температури, много ниските температури и нездравословния начин на живот. Има не само спекулации, публикации, ако могат да намалят или да откажат тютюнопушенето, да не прекаляват с алкохола. Моят съвет напоследък към пациентите е да си пазят таргетния орган. Т.е. те имат едно автоимунно заболяване към централната нервна система, към мозъка, което може да бъде контролирано и се надяваме по най-добрия начин да бъде. Но те, ако трябва да лекуват съпътстващите си заболявания, защото мозък е обект на внимание, ако има и хипертония, така че може да бъде увреден от една хипертония, съответно от инсулт и така нататък. Кардиоцеребралните синдроми и така. Да, така че да не прекаляват с алкохола, който може да бъде токсичен за същия мозък. Ако могат да спрат пушенето, защото то също може да се окаже токсично за така наречения краен орган. Много ми харесва това, което казахте, да си пазят таргетния орган. Просто човек да има съзнание за това, от контролируемите фактори, които биха допълнителни влошили мозъчната функция. Възрастта не можем да контролираме и автоимунните заболявания и пола не можем да го контролираме, но автоимунните заболявания с имунопрофилактиката се опитваме да го правим. Другото е в ръцете на пациента. Всичко, що е в категорията модифицируеми рискови фактори под наш контрол, да опитваме. Човек не може на 100%, но поне да опитва 50-60% да ги държи под контрол. Те са важни и за тази болест. Да, и за тази, точно така. Можем ли да говорим за някаква иновация? Беклетъчната терапия. Беклетъчната терапия е последното, което влезе преди. Да, тя се оказа наистина успешна.
преди 2-3 години, може би и повече даже, и до един момент се смяташе, че основно в патогенезите на множествената склероза участват Т клетките. По-късно се експериментира с идеята, че участват и Б имунните клетки, които фактически продуцират антитела. Опитват се нови формули с механизъм на действие, които да имат ефекта на Б-клетъчна терапия, евентуално да могат да преминат и кръвномозъчната бариера, за да може локално да проявят свой ефект. Но това ще е обект на бъдещи наши, надявам се, не само разсъждения и добри резултати, които да имаме. Ако трябва да резюмираме, ако един пациент иска да управлява хода на своето заболяване по оптималния начин, кои са вашите съвети? Нека нашите пациенти да преодолеят стигмата, че имат хронична болест, да не се плашат от инвалидизацията, защото тя не е под техен контрол, да следват стриктно съветите на специалиста, да провеждат профилактика, имунопрофилактика, да се обръщат към специалист при нещо, което ги обезпокоява, за да бъде оценено то дали е свързано с тази болест или е нещо съвсем различно, и да водят здравословен и щастлив начин на живот. Бих казал, нашите пациенти да заобичат заболяването си, да го мразят, да го заобичат. Тоест, по друг начин казано, да забравят, че са болни. Да забравят, това възможно ли е според вас да си изместиш фокуса? Има такива пациенти. Има такива пациенти и те са по-щастливи. Да, те ще се лекуват. Разбира се, че трябва да се лекуват. Има си медикаменти. Прилагаш си медикаментите, мъчиш се да забравиш, че си болен, прибираш си изследванията в дълбокия шкаф и живееш щастлив живот. Това е моята препоръка. Да, академик Младенов, и вие чудесно казвате, човек да заобича болестта си, то се изисква много високо ниво на осъзнаване, на емоционален интелект, да го приеме. Но има такива. Нека да се позоваваме на светлите примери, защото се казва, човек не знае колко много сила има в нас, всъщност, докато не бъдеш притиснат до стената. И ако решим да обвържем тези финални ваши послания с слогана на кампанията, малки стъпки, големи предизвикателства, защото на практика всяко едно мъничко усилие е победа и под знаменател да обичаме болестта си. Това на езика на реалността как би изглеждало? Какъв тип усилия днес един човек да оптимизира, да надгражда, за да може да си поставя все по-големи предизвикателства? На чисти език на практическата двигателност, сетивност и каквото решите да дадете като пример. Споделете вашата философия. Да не пренебрегва режима на лечение на медикамента за профилактика, да живее здравословно, да се движи, защото знаем, че движението е невропротекция. Движението да се движи без преумора. Но не да изпълнява такива странни съвети. Освен, че невропротекция, движението е много стабилен антидепресант. Сега зависи как се движиш. Така. Добре, искате ли нещо финално да кажем към пациентите, към техните близки? Може би как се подхожда, когато в едно семейство има човек, който има тази диагноза? Защото пациенти са идвали и споделяли, като видя очите на майка ми пълни с ужас, тревога, страх и с това се едно, че света свършва. Това ме потиска много повече от факта, че не мога да се движа. Тоест много е отговорно и отношението на фамилията, на семейството към човек, който живее в това предизвикателство. Нали? Безспорно хронична болест, но тя е нещо, което е обект на съвременна терапия и може да съхрани движението на пациента, неговия социален, професионален живот. Така че, мили хора, не се отчаивайте. Лекувайте се съвременните методи на лечение и оставете страха на страна. Той не помага. Чудесно. Множествената склероза далеч не е най-страшната болест. В никакъв случай има много по-страшни болести, най-различни. Така че множествената склероза в съвремието е едно хронично заболяване, с което човек трябва да живее и да го заобича, както казах. И да го заобича. Казахте много силни думи. Благодаря ви. Благодаря. Благодаря и аз. И така, мили хора, всички ние сме дарени с възможността да градим своя реалност, но много често хората не виждат изход, защото никой да им го показва. И с целият този разговор днес се надявам, че ние направихме точно това. Мотивирахме се заедно да търсим светлината, дори тогава, когато изглежда тъмно, и да вярваме, че с мънички ежедневни усилия
човек действително може да променя живота си. Не случайно и слоганът на кампанията за Международния ден на множествената склероза на Новартис е малки стъпки, големи предизвикателства и всяко усилие е победа. Защото вярата, енергията и постоянството в комбинация с експертното мнение на специалисти, каквито имаме ние в България, побеждават всичко. Живейте с вдъхновение и се дръжте за мечтите!